Здрасти и добро дойдохте в новото видео, където днеска правим супер различно. Не знам само дали ке сакате. Ама няма да има всеки ден видео. От и не ли почнахме видео на школа. Да се кушаме тяга. Ако и сега имаме канал, нов канал на Андрей Стоянов. Ти опишем долу. Може го ставам. И ама не знам дали да снимам видео с каналото, ще го правя, мама. Нема. И мислям дека толкова беше за ова видео. И се гледаме в другото видео.